Лично играя Майнкрафт в един сит. Малко съм болен. И ще ви покажа един много як си, който ще изпълня на едно много яко място. Съжалявам, но гледам телевизор. На 1.1.0.9 е. Ето. То просто си кръста от серверите, както и да е. Сида ще го напиша. Ето го, 141.0.0.40 35.32. Нека да започнем. Спалва ви на креатив. Спалва ви на креатив, както казах. И на едно много яко място. Ето, спалва ви. Ето е тук. И ето къде ви спалва. Нещо като ледено. Абе, аз ще го викам някакво кралство ледено. Не знам точно как го викат те, които играят повече Майнкрафт. За да си го знаете, тук има едно село, в което до него има една малка къщичка. Ако се чуете какво е това, това е фермата. Ето. До това село има една малка къщичка. Може при вас да няма. Тя се намира ето тук. И при мен нямаше, т.е. си видях от един много як ютубър. Сега ще ви покажа какво представлява къщата с няке. 4 блока така. 4 така. И 4 така. И чакайте. Тук. Окей. Трябва бързо да справите покрива, защото както виждате почва навсякъде сняг. След това с този сняг и хора, тук трябва да се получи така. Ако се чуете защо така изчезват блоковете, както виждате тук е това надигнатото, като сложите блоковете, то се маха.
Правите го още един ред високо. И започвате. Е, така изглеждаше къщичката. Тук имаше дърво. И тук просто имаше едно ето така. И това беше къщата. Ето. Вие може където си искате да сложите леглото. Може да го сложите ето тук. Защото да можете да, ако искате така върху него, а може просто и ето така направо да си лягате, але е така трябва да... А, тук не може, защото се удрате. И да, надявам се да ви хареса всичко. Ако е така, дайте палец нагоре. И това беше Сида, ще го напиша. Просто ще видите Сида. Ще ви спомня както една горичка. И тук ще има някакви ледени скулптури или как се казва. И ще ви спомня ето тук. Точно ето тук с дълбока ръка е така. И се чуете къде е снега. Ето снега. Да, надявам се да ви хареса всичко. Ако е така, харесате го. Не забравяйте да се абонирате, ако не сте. И чао!